Знаеш ли, че само от един обикновен дъжд можеш да събереш над 500 литра вода само от покрива си? В това видео ще ти покажа как да изчислиш колко вода можеш да събереш от твоя дом. Изчислението е по-лесно, отколкото изглежда. Всичко зависи от две неща. Колко е голям покривът ти и колко милиметра дъжд е паднал. Има едно просто правило. 1 милиметър дъжд върху 1 квадратен метър покрив е равно на 1 литър вода. Нека дадем пример. Ако покривът ти е 100 квадратни метра и падне дъжд от 10 мм, това означава 100 по 10, което е равно на 1000, което означава, че от един по-силен дъжд можеш да събереш 1000 литра вода. Дори при по-малък покрив, например 60 квадратни метра и 10 мм дъжд, това са 600 литра вода, което е достатъчно за поливане на градината. Разбира се, няма да събереш 100% от водата, защото има загуби от изпарения, филтрация и преливане, но дори да събереш 70-80%, това пак е едно значително количество вода. Това означава, че един правилно подбран резервоар за дъждовна вода може да ти осигури резерв от вода след почти всеки дъжд. Въпросът е дали имаш достатъчен обем, за да я съхраниш. В следващото видео ще ти покажа как да избереш правилен обем от резервоар за дъждовна вода спрямо твоя двор или градина. Ако имаш някакви въпроси, може да се свържеш с нас на balkanenergy.bg.